В момента практикувам бразилско джуджицу. Бях на 39, когато го започнах. Наскоро направих 40, така че съм един от по-възрастните практикуващи. Ако съм изморен, примерно и партньора срещу мен е изморен, си казвам, айде леко ще започнем. И си чукаме с ръцете и си казвам, леко ще започнем и с първата хватка веднага сме на 110% и двамата. Така че няма леко. Началото беше малко плашещо, но самата атмосфера в един джуджицу клуб е толкова предразполагаща, че човек много бързо започва да се чувства дома си. Ми се е случвало да съм в чужбина и само човек срещу мене вижда, примерно, че нося шапка, на която пише джуджицу и каза, аз тренирам джуджицу и веднага, примерно, ми казва, ми дава някакъв съвет, нали, как се оправя в града, нали, пък не се познаваме. След като започнах да тренирам, открих, че всички хора, които тренират джуджицу, се чувстват като братя и сестри, едва ли не. Самия вид контакт е наистина много по-фул контакт, отколкото в други спортове. И едва ли не ние разчитаме с живота си на хората, които са срещу нас. Ние не винаги ги познаваме, не винаги сме тренирали преди с тях. Работата може да има някакви драми срещу мен, да се пенят хората, да се ядосват. Няма никакво значение, вече се опитаха да ме удушат днеска. Това няма да ме съборя. Действа малко пристрастяващо действа това спокойствие, което човек изпитва. И всъщност от първата тренировка видях, че това е моето нещо и от тогава не съм спирал.